Дайте му го и на него. Опа! Калинче падна и нещо. Хвърля! Я снимай сега, част тя ги снимам. Край, не може, край, Ето Нина, малката Поли и баба Ина. Ние се обичаме много. Диди Яво, всичките ги обхвани. Моите. Иванката не съм го снимала. Как бие? Вижте как се бие. Печен картон. Той ги сляпондри. Не над масата. Дай на Хриси тогава. Ти ми даш. Анна? Дай на Хриси. Говорим, може. Ти няма да ми знаеш. Дай. Хвърля. Ти ми го хвърлил в лицето. Браво! Браво! Ти си достатъчно голяма и командваш.